След това ще играем само на нокаут. И здравейте хора, днес ще играем с Крис, Brawl Stars и други игри. Аз си тествам там болите. Но ще правим едно срещу едно. Броете вие киловете, защото 1 на 2 е, 3 на 3 е. Вие казвате. Трябва вие да ги броите, разбирате ли? Ще играем на нокаут. Вие трябва да ги... Кой ще играем на нокаут? Да. Песта ви време сега. Епил ме изкачва. Така, каня, след малко каня Крис. Той трябва да свърши играта. Да видим дали ще свърши. Той трябва да свърши. Аз съм Реончо и мога да го изкърта лесно. Аз съм Реон и мога да го изкърта лесно. Защото Крис е... Уния кактус. Ама аз няма да съм с него, аз съм друг. Аз ще го изкърта някой. Ще видите. Айо батина. Така. Чакаме Крис. Това ще го сложа отгоре, ако може да не ми пречи. Не игра. Ейде, убиха ме, не, убиха. Кой сега ще играем на нокаут? Аз и те, след това спирам видео. И сега нага дойде. След това спирам видеото. О, да, убихме. Айде, спечелихме и след това. И сега ще играем на нокаут с Тео и Тео. Айде, Тео към мен. Аз ще покана. Чакай. Да не се виждаме, Боли? Не, бе. Кой е аз? Аз ще съм с този. Избирам това. Айде. С този Боли съм. Почваме хора играта. Крис нещо напиша за YouTube. Абонирайте се за Крисен Тайф. Ау, Крис пак сто. Аз... Чичко тревичко е време да го взема. Не съм играл от много време с него. Добре, че си имам мой ученик. Айде. Умре ли, бе? Не, бе, ама имам един годен, който съм го пуснал. Да не те отрепа Реон случайно. Не, ама те те отрепах тебе. Нашия Реон. Дява, дява. Дин. Ту. Ей, малко го пусти. Сега ще изкърта с тебе. Няма много близко до мен, само да използвай да не опадна. Брат, ние играеме 3 срещу ти, бе. Ти разбираш ли? 3 срещу 3. Това не ми бие. Ето го истински. Той ни бие. Пусна фалшив. Ето го. Айде, умре. Годем. Победихте. Не измаза. Победих. Мислям да спилма това видео до тук. Няма. Още една игра, брати. Избираме друг бал. Коя ще играем с... Аз ще избера, но няма да казвам. Ето с това ще игра. О, спечел съм нива, бе. Аз не съм взял. Избрах си броулър. Да, стат. Но съм го вече. Айде да видим, бе, смешник. Айде да видим, бе, смешнико. Да, бе. Това те цепи. Аз слагаме такива подскачащи. Има много време. Докато това ме отрепи, аз ще го пребия. Едно? Аз ще го отрепа. Казвам ви хора.
Айде, бе! Едва, бе. Не е честно да се хилваш, бе! Стига си скачал! Това е от моята сила, бе, да те я. Така, хора. Това приключваме това видео. Чао, чао. Чао. Не знам как да спомня.